Хора, днес ще играем Mortal Kombat. Ще се опитаме да победим всяка игра. И ще правим битки срещу различни хора. Надявам се да победим. Да ни победим. Пишете в коментарите следващият епизод каква игра да играя. Пишете ми в коментарите. Започваме. Сега ще го размажа. Нищо няма ми направиш. Изкартих на главата. О, не. Има щупване на кости. И сега дупка върху сърцето. Главата му. Мозъка наполовина. Езика също наполовина. Кръв на земята. И то много нас. Сега биене срещу тези. Срещу тропир. Реди, започвам файнг. Умира. Ей, не му бих много, но много ги бием. Умряха. Виктори Роял. Сега. О! Levels up special attack on a bronze character cards. Special. Precision. Plus 3% bonus. Attack for all Shirai Ryu Charents. О, много добре. Взехме много добри неща, но за първи левел добре си. И то даже доста добре, не малко. Започваме. Ще ги размажем. Хора, мисля, че ще му вдигна overround. И няма шанс срещу мене. Ще ги убием. Моля, абонирайте се, за да стигнем 100 абоната. Близо сме до 100 абоната. Имам 98. Още 2 последователи. Много съм ви благодарен за последователите. Victory. You win. Account level up. Timing restore. Leveling up your account may also rewind souls.
5000 коинс. Добре. Добре, много са. Сега. Безплатна карта. Давай сега. $5500 souls. О, Cabal. Faster time new. Win key Cabal tags in he gains speed increase for 4 seconds and stuns the opens with his dash. Wait and my the mate is stunned. Mikey Cabal weak item to stun the opponent and remove stun from his teammates. Win and Mikey timing is defeating Mikey unites Cabal with attacking and if invoked will perform his fatal blow attack. Хора, малко ще се забавим. Прочитах, че има скорости Cabal. Сега имам 10 000 общо коинс. Второ ниво. О! Test your lucky. Choose your daily login bonus. Discard one. Искам. Не! Избрах малко. Добре. Забравих да прочита. Но нищо. Сега ще започваме или да отваряме пакове. Хора, да събираме паковете, да направим в някое видео голям опенинг пак или да ги отворим. Пишете ми в коментарите. Ще ги събирам. Хайде. Сега. Знам, че мога да ги убия. Така че, хора, моля, подкрепяйте ме. Ако искате да ме подкрепите, абонирайте се за канала. Които не знаят какво игра, Mortal Kombat се игра. Ако се чудите защо съм играл с това, защото съм свикнал с него. Играл съм Mortal Kombat отдавна. И за това. О, не! Умрял я. Няма шанс. Умря, няма шанс. Мисля, че ме подкрепяте. Защо му бия, значи ме подкрепяте. Мерси за подкрепяте.
Сега ще си го подкрепя. Не, имам предвид, ще го максна. Да апгрейднем, да е малко по-силен, така че да ги бием всичките без проблем. Няма нищо, но после мисля, че ще има. Айде. Нещо се забавя. Ето. Вече имаме плюс 6%. Сега започваме да играем. Няма шанс. Само си мисля, че няма шанс. Че за вашата подкрепя, за това си мисля, че няма шанс. Мерси ви за подкрепите. Мерси ви за подкрепата. Левел 2 съм още. И уин. Сега излизам от тук. И мисля да видя ето тук инбокс. 15к. Не, това не е много важно. Това е инбокс, де. Хора, я ми кажете, това е инбокс ли? Не. Защо ми го изпращат? От не е инбокс. Майко мой. Няма нужда от новини. Кой е снимат? Сега... О! Защо не съм сложил кабел, като тя има 1000 и нещо кръв? О, не съм забележил. Ще я сменя. Сега кабел срещу Лин Куей. И съм силен. Сега няма шанс. Мерси ви за подкрепята. И постигнахме до тук. И взехме кабел. Майко! Мислех си, че кабел е момиче, но това не е момиче. Това е било нещо. Това е било Сигма нещо. Гигачът бил. Той е най-якият. Хайде. Сега започваме да я пробваме дали е много си. Не се пази, бе. Не играй като мъж с мъж.
Извинявам се, хора. Малко съм болен. Виктор, ето, мъжка игра. Мъжка игра. Всичките игри са мои. Няма кой да ми ги открадне. Ти ли ще ми ги откраднеш, бе? Хора, кажете ми, някой ще ми открадне ли играта? Майко. Виктор, мъжка игра. Няма женски игра. Няма женски игри. 1000 коинс. 3 соун. Добре сега. Малко ще се забавим, хора. Изчакайте. Съжалявам за чакането, но беше спешно. Да кажа нещо. Само да пусна това. И само ето ми герой. Охо! Ти ли ще ми се правиш? До един кръст не го оставих. А го оставих до 0. Плюс 60 coins. О! Bloodstone rank. 30%. Инкомунъм. Акесор. И така, хора, мисля да приключим до тук видеото и чао!